И здравейте хора, днес ще играем Блок Манго. В миналото видео можехме да играем на Brawl Stars, но сега избираме изцяло да играем на Блок Манго. Пинкро ни играе, не знам защо. Явно това е от снощи. Добре, акаунтът ми е добър, но не чак толкова. С мои приятели съм го развивал и продадох за 50 лева, тъй като имах 100 и реших да взема акаунта за 50 лева. Просто супер яко е да играеш Блок Манго. Но с цяло може да се обадим на друг приятел, който е онлайн, мисля. Добре, Пинкрони е онлайн. Това е мой приятел. И той е на 14. Аз съм на 15. Той е брат ми на 18. Просто ние обичаме да играем Блок Манго, тъй като съм 1000 и няколко кила и мога да ви покажа нещо, като вляза в самата игра. Самата игра е просто много яка. И надявам се всеки да играе, защото просто е уникална. Много уникална тази игра и това много ме кефе. Ето е много малко забива. Добре, ето тук е. Ето. Вижте, ето тук ще ви покажа. Зелено про. Тук съм официално добър. Но има и по-добри от мен. Я да видим. Двамата лила са по-добри от мене. Но няма значение колко хора си убил, защото това е доста тъпо. Няма просто значение как си ги убил, защото това просто колко си ги убил не значи нищо. Важно е уменията ти, как играеш. Важно е вашите уменията, които играете Блок Манго. Това е приложение, което е пълно с игри и играеме на Eggwars. Eggwars, да ви го преведа, значи игра с яйце. След малко по-късно мога да ви направя. Вие видяхте как заоградих моето яйце. Това яйце е за прераждане, тъй като все пак такова ми. Играя Блок Манго от отдавна. Добре, окей, някой направо пътя към арената и мисля да се втурва. Но ще е добре да тръгна към червените. Не знам. Но се надявам, че ще успея да ги убия. Желайте ми късмет. Тъй като това е супер лесно да обикаляш и пиеш еговете, но тези просто ме кампят. Той просто прави пътя към мен. Човека. Добре, направих пътя и паднах, тъй като нямаше какво да направя. Тъй като те буквално този искаше да го уби, сега ще трябва колко ще прави. Тъй като не съм съмнял. Добре, давайте да се опитам да ги избия. Съжалявам за първото умиране.
Имам знак напротив, защото съм влязъл в група, която играят много хора. И това е супер яко да играеш в група и да не си сам. Оле, зелен. Приятел, какво искаш тук от мен? Не виждаш ли, че не мога да играя в момента с теб? Добре бе, аре бе отбор, какво правите бе? Какво правите бе? Какво правите бе? Какво правиш ти бе? Негодник! Ще изгаш телото във всеки момент. В цяло моят отбор нищо не прави. Оле, то ще ми скача на игра. Той къде бе? Той ще каже, че е мъртъв. Явно той чака да скочим от него. Той чака като няма никой. Има ли умрял? Да, няма го. Той го няма. Явно го е хванал в лугото. Ред вече имат път. Пробвах да ги убия, но не можах. Но после моите си крадат. Че друго не знае, бате. Добре, защо аз не можа да им щупя? Налетяха ми на бой, но аз не може да им го щупя. От сега успя да ги избият трима от тях. Супер яко ще, но няма да успя, тъй като онзи флайера ги пази. Този с диамантен. Какво от твоя малко няма си смисъл? Окей. Ой, как он? Вот бърза загуба е. Вот бягаха. Баси гадните. Брат.
Баси! Те си се изкачват към Дракула. А мен ме убиха! Сините ще им бъдат супер трудни. Да, але... Още фул даймонд имаме. Трябва не се отзоваха на помощ. Да. Еми, официално лестваме. Съжалявам за първата загуба. Почваме нова игра. Просто е малко трудно за да схванеш как да играеш. Тъй като при 10 минути станах, и изцяло това просто вижте какво става. Добре, тази арена има нещо общо, не мога да разбира. Много хора знаят, че тук някъде би трябвало да пусне диаманти. Аха! Ето би трябвало да пусне 3 диаманта. Защо се качва? Защо се качва? Той явно би карал, как почва. Почнахме. Добре. И сега почваме втора игра. Добре, само да обяснявам, че ето тук на магазинчето има кожена броня, каменна броня, желязна броня, диамантена броня. Тук са оръжията, блоковите, кирка, брадва, гранат, бомба, отвари. Такива работи. Ако се чуете къде ги оставяте, това е каблстон. Превеждам го камък. Просто се играе супер. Amazing. Amazing. Добре хора, сега ще ходя към арената. Оп. Така. Вземаме блокове. Защото снимам клип. Снимам клип. И ми свършиха блоковете.
И намерихме още букове. И Жот току-що ме уби. Не знам защо ме уби. Но сега ще се направя диамантено оръжие, ще го убия. Вземам диаманти. Сега идвам тука. Трябва да си диамантена брада. Ето го тук. Чака да го забия. И моята ми тръгне работа. Умрах. Тягната сега ще чакаме 8. Мордот. И ето, вземаме самотък и ги убиваме. Мисля да се бия с синия, тъй като синия има повече опит в мък. Така. Отиваме на това, но виждаме жълт като си екипирал цялата района. И сега ще го убия. Жълто. Защо бяга? Ще може да го бяга. Не може.
Така, сега ги убиваме. Както видите, може да убием тази рота. Жълта. Не, темата. Темата ще бъде това. Обидим от скоро. Това няма да ми плаща. Съм добър. Записахте това. И сега трябва да помагаме, за да не го убият. Ето, събирам. Сега са от тези залите.
Да, стана приятел с синя. Той е един си копият. О, Diamond. Ти защо копиеш?